Ah, не съм качвал от един ден. Тия сега пак ще мрънка, че не качвам често. Де. Супер, появиха се две въпросителни. Какво видео да направя днеска и ще имаш епигел на мислите ми при положение, че те си само в моята глава. Ей, я чакай. Шести октомври. Здравейте, скъпи приятели! В днешното видео ще оценяваме всички известни томовци и томислави от най-големия буклук до най-голямата легенда. Между другото, ако се чуете какво значи Томи, Томислав или Том, това на еврейски значи близнак. Така че ако се казвате Томислав, значи славите близнаците. Не е ясно дали става въпрос за зодията близнаци или за близнаците Цоневи. Е, ако сте Томислав Русев, със сигурност става въпрос за вторите. Всъщност аз не знам дали тия Цоневи са близнаци или са просто братя, но в името на шегата да кажем, че са близнаци. И така, хубави хорица, избрал съм 10-те най-запомнящи се личности с тези имена. Ще започнем с българите. Първият от които ще бъде Том Ханкс. Чували ли сте за Хасан Ибрахимов? Това е помак, който е бил затворен в Перник в трудов лагер, но все пак той успява да избяга през 49-та година и то в Щатите. Във филма на Стивън Спилбърг от 2004-та година Терминалът, Том Ханкс изиграва ролята на Виктор Наворски. Това е мъж на около средна възраст, който живее в измислената специално за филма държава Кракозия и иска да изпълни една от мечтите на вече починалия си баща и затова се залавя и тръгва към Щатите. Не щеш ли обаче, когато е в терминала и е на път да влезе в Щатите, се случва нещо много интересно. В неговата държава е извършен военен преврат, незаконен. По този начин вече паспорта му, личната карта, всичко става нелегитимно. Той на практика е човек, който няма държава. И затова нито мога да го пусна Щатите, нито може да се върне в предишната си държава. И така той е принуден да живее в терминала. И тук идва любопитната част. Не че до сега това, което ви казах, не беше любопитно, но това със сигурност ще ви хареса. Виктор Наворски говори не на друг език, а на български. Welcome, Mr. Navarsky. Purpose of your visit? Моя, говорите забавно, да. It's business or pleasure? Английският ми не е много добър. Звукът! Телевизор! Как то си звука? Разбирате ли? Служба много. Страната ми е много. Има нова. Трябва да сме. На всеки от години. Телефон. Опа! Мамгамо! Приятели? Френдс. Приятели? Френдс. Something wrong with this woman? Need горчица. Горчица? Moose torrent. What we call crosscatch. We say crosscatch. Uh-huh. One man, uh-huh. Two women, uh-huh. So. Спокойно. Не съм от тях. Само живея тук. Не ли говориш руски? Не може да изнишиш лекарството без документ. Тези казват, че нямаш документ. Трябва да спазваш техния закон. These medicines have to stay in the United States now that they're here. They have to stay here. Да оформиш документите. Казват не. Мукамо. Оля, енси, ласпета, оми, репрезле, да кракожия, една, едничка, ласпета. А пък да научи тези реплики на български език му помага неговата жена, която се казва Маргарита Ибрахимова. Точно така, това е дъщерята на същия този избягал от трудовия лагер България Хасан Ибрахимов. Феновете на Том Хенкс познават и известната американска артистка и негова съпруга Рита Уилсън. А сега в студиото е бащата на Рита Уилсън и дядо на Том Хенкс. Дядо на Том Хенкс, да. Който се казва Ел Уилсън, а преди много години се е казвал Хасан Ибрахимов и е от Смолянск. Смолян, да. Колко е малък света, а? Разбира се, не само заради тази роля, заради всички. Том Ханкс е абсолютна легенда, няма спор в това, слагам го най-отгоре. Следващия.
Томас Здравков. В днешни дни името Томас Здравков на повечето хора може и да не говори особено много, но този човек участва в Music Idol 2. И не просто участва, той го спечели. Тома беше рокаджия металист, това беше неговия стил и това с което никога няма да го забравя. Айдалите имаха конкретната задача да изпълнят поп-фолк песен, но не са казали как. Къде си или шта и да стая, любовта си ти дадо, ти пасия до края. Въздата клетка няма, аз не те сожа, ни да иска не мога, просто имаш ги не. Това му изпълнение по принцип е достатъчно да го сложа като легенда, само че за съжаление след като спечели Music Idol, както се случва и при повечето айдали и участници, по-точно победители в X Factor, отиват някъде в забвение. И както ви казах по-рано във видеото, според мен ако питате повечето хора, дори не си спомнят за него. Със сигурност не е и буклук, но не е и икона, така че го сложа между тях. Комси комса. Следващия. Тома Биков. Значи Тома Биков по принцип сред телевизията е известен като специалист по шамари. Само че освен че е специалист в тази област, той също така и е актьор по образование, което така дига малко респект към него. Завършил е Благоевград, Юзото, но се запалва по политиката и влиза в движението България на гражданите, ако не се лъжа, така е наименованието. И какво прави там? Започва усилено да плюе по Бойко Борисов. Това се случва някъде 2012 година. ГЕРБ се оформя като фашистка партия. Това е смесица между бандити и олигарси. Господин Борисов, моля ви, изтеглете се от медийния пазар в България. А към днешна дата, скъпи приятели, той пък е един от най-яростно защитаващите Бойко Борисов. Така че Тома Биков може да е много добър в това, което се занимава, може да е супер добър артист, но заради тази му постъпка, единственото място, което мога да му сложа, предполагам ще се съгласите с мен, е Баклук. Защото е много лошо да лижеш там, където пиеш. И така приключихме тук с българите. Сега превключваме на кино. Том Ридъл. Том Ридъл е истинското име на Лорд... Знаете кой? Ох, откъде я започна? Първо натопява Хагрид, прави най-гадното нещо да създаде хоркрукс и то не е един на цели 7, ако не се лъжа, или 6. Не си спомням точно на брой колко бяха. Даже предизвиква магиосническа война. Той не признава магиосници със смесена кръв, примерно единия му родител да е обикновен човек, а другия да е магиосник или въобще да не е магиосник. Той иска всички до 83-то коляно да са магиосници. Точка по въпрос. Той е инспириран от един... Това дума да използвам така, че да не ме страйкнат. От един немски лидер през Втората световна война. Абе, абсолютен буклук. Том Фелтън. Том Фелтън пък играе един от протежетата на Том Ридъл. Бащата на Малфой иска от него да следва неговия път, да е лош. Той пък по-скоро не иска да го следва, ама е длъжен и въобще много му е сложна съдбата. Стои заклещен по средата. Ни добър, ни лош. Ни жив, ни умрял. Затова ще го сложа на комси комса него. Следващия, Том Холанд. И той, както Виктор Наворски, героя на Том Ханкс, е в изключително сложна ситуация. Не знам в сегашната система къде би го сложил, тъй като той де-факто е човек без фамилия, защото Нидерландия вече официално трябва да бъде назовавана Нидерландия, а не Холандия, както преди повечето хора я назоваваха. И човека сега трябва и той да си промени фамилията на Том Нидерландс. Сложно, сложно. Комси комса, айде. Том Холандер. Не знам кой е тоя пич, но просто докато търсих известни хора с името Том за видеото, го срещнах и него и си казах, че ще бъде супер дискриминиращо да сложа Том Холанд, пък Том Холандер да не го сложа. Двамата може да се оговорят, да идат заедно с личните карти там и паспортите, да си сменят фамилиите. Его, най-големия, най-легендарния, легендата на легендите, Том от Джери. Честит имен ден, Томи, да си жив и здрав. Вярвам, че в последния епизод на Том и Джери може би се самоуби, но ще се затворя очите за това. Пожелавам ти дълги години да радваш нас и нашите деца и внуци до 87-о коляно. И така, накрая и на последно място остава Тома Неверни. Що си такъв неверник, бе? Мама му стара. Заради това нещо не мога да сложа легенда. На икона моля да сложа. По принцип мога, защото буквално си икона. Абе, що хората си взимат икони на човек, който пряко рамо е неверни?
What the fuck, man? И така, скъпи приятели, това беше всичко за днес. Ако познавате някой, който се казва Томислав, Томи, Том или нещо подобно, може да му пратите това видео като поздрав. Честито на всички именици и ще се видим много, много скоро. Ако видеото ви е харесало, можете да се абонирате за канала, да ме последвате в Instagram или да станете член на канала. Хайде!